Днес ще сменим предния амортисьор на Renault Master. Този е проблемния. Вижда се долния тампон как е заминал. Самия амортисьор е облегнал в носача. Като цяло амортисьорите са здрави, но тези тампони създават проблем. Това е едно от слабите места. Не се продават само тампони, затова се налага да сменим направо амортисьорите. Този е заминал. Ето как трябва да изглежда здрав. От двете страни трябва да има разстояние и да се вижда самия тампон. Не е толкова трудно. Развива се горе болт с гайка. Развива се ето този болт отдолу. 12 стен. Единственият проблем, който може да създаде, тук има втулка, която влиза в носача. Ето как изглежда новия. Тази втулка може да забие вътре и да имате малко затруднение с ваденето, но излиза. Сменя се, стяга се наново и това е. Махнахме амортисьора, ето го. Извадихме го от гумения тампон, той си беше скъсан. С едно нощче очистихме хубаво тампона, за да може да стигнем до метал. Използвахме водопроводния ключ. Стискаме здраво, напръскахме малко с спрей тук по фугите. Чукнахме го малко така да отлепи и с напън и втулката се раздвижва и се вади. Всичко вече е свалено. Почиствате хубаво навсякъде и слагате новия амортисьор.